О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарвана и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Ох, зная, ти плачеш, майко, затои, че ти си черна рубиня, затои, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София видях, стърчи черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб в сърцето. Слово по повод 142-та годишнина от обесването на апостола ще произнесе доцент Кирчо Атанасов, ръководител на проекта Народните будители и аз. Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин кмете, уважаеми председател на Общинския съвет Пловдив, уважаеми депутати, общински съветници, скъпи граждани на град Пловдив, млади приятели. Винаги е трудно да се пише за Левски. Не защото е сложен, а защото е съвършен. Всяка година, по традиция на 19 февруари, идваме тук на паметника на Васил Левски в подножието на Бунарджика, за да отдадем почет на великия българин, вписал името си в свещения календар на героите. И да си спомним, че в устоите на националния дух са положени безкористното служене на Отечеството, себеотдаването и саможертвата. Да преоткрием, че свободата не се дава даром, че тя е висшият идеал. В образа му няма нищо излишно. Неговите светли очи и лаконичната му реч не търпят нищо допълнително. Биографията му всичко е извисено над страстите, над малките слабости. И въпреки това, той не прилича на икона, не е парче историческа лед. Всичките му действия са пропити от една човещина, която смайва. Безброй са мъжете са гинали в името на свободата, но нейният апостол е един – Васил Левски. Едно приближаване до него винаги трогва и смущава. Не само защото е безсмъртен, а защото е във висша степен морален. Целият му живот е низ от примери, които извисяват нацията. Неговата храброст и неговата скромност са пословични. В името на делото той е бил едновременно и добър, и безпощаден, невидим и ярък, колкото строг, толкова и справедлив. Всички, които са имали работа с него, са го обожавали. И Раковски, и Ботев, и Вазов. В летописа на вечността му няма нищо слабо, грозно, неприлично. Нищо, което би ни наскърбило. Той никога не е смесвал делото със себе си, макар че целият е бил потъпен в огъня му. Никога не е търсил шума, славата, ефтините радости. Там горе единия мурлук и едни цървули и страшните, но скъпи думи. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако изгубя, губя само мене си. При чуването на тези думи винаги настръхвам. Не защото са необикновени, а защото са верни. Те изразяват не само неговия революционен морал, но и съдбата му. Чрез тях той се издига на една височина, след която стърчи сам в нашата история. И не само в нашата. Едно изключение, което няма равно на себе си. И наистина, кой друг би могъл да оспори неговото дело или нравствената му висота? Кой друг може да изрече това просто и безподобно? Аз съм Левски. Да го изрече без да се смути или без да се нацени. Сигурен съм, че никой. В неговия случай има нещо недостигаемо.
неповторимо. Той беше неук, но гениален. Словото му не бе красиво, но беше силно. То не радваше, а будеше, възпитаваше и дори плашеше. Не беше слово на поет, а на нелегален. Затова от него историята не наследи нито един реч и нито една статия. Но това не му попречи да й остави примера на една организация, която обедини нацията и създаде България. Преди гения народът имаше хайдушките кости и стръкчето здравец. След него той получи революционните окръзи, уставът на Български революционен централен комитет и знамето на една княгиня. Днес това може да ни изглежда малко наивно, но по това време то беше прескачането на няколко века, възлизането от самотата на личното отмъщение до раждането на колективната ангажираност. В този смисъл той хвърли мост между народа и епохата. Той, който пръв разбра революцията, без която не можеше и която идваше. Всички ние сме длъжници пред апостола. Кълнем се светлото му име, а не разчитаме неговия завет. Говорим на висок глас за свободата, а не умеем да я защитаваме. Тази кауза заслужава единство и работа за просперитета на мечтаната, чиста и свята република. И още нещо. Учител съм. Животът ми е свързан с просветата и образованието, с израстването на младите хора, с възпитанието им да тачат националните ценности. Преди 4 години поставихме началото на нова инициатива «Народните будители и аз». И до този момент над 42 000 ученици са обхванати в нея. През изминалата година тя прерасна в национална програма «Памет», за да могат младите поколения на България сами да се докосват и откриват нетленния принос на националните ни герои, на будителите, които и днес бият камбаната на народната свяст. И днес извървяват пътя към Левски, пътя към високия му морал и саможертва. Много имена могат да се откраднат от народа, но неговото име никога. Той е млякото и въздухът на всичко българско, от кошарите до класните стаи. Клетвата, без която сме немислими. Той е невидимата емблема, която ни свързва. Ние не само се гордеем, че го имаме, ние ликуваме. Когато мислим за него, ние мислим за всичко това, което ни спасява и мъчи. За свободата, за републиката, за шампионите, за устата, която изсъфла фанете Тогос. Така той ни даде в едно и също време най-чистото усещане за подвига и най-страшното усещане за цената на предателството. Неговата бесилка стана нашия кръст. Той увисна на нея със страшна сила преди 142 години, не само за да спаси България, но и за да я разтърси. Тук е скрит един трагизъм, който няма равен на себе си. Ето защо за народа той е нещо повече от героя. Той е светецът. Онзи най-скъп син, пред който майка България винаги е стояла на колене, задавен от гордост и сълзи. Стояла е и ще стои докато има. Моля гражданите на колене, да се пълната на пост. Стани! Наложи! На по! Чест! Венци и цветя по повод 142-та годишнина от обесването на Васил Левски ще поднесат кметът на община Пловдив Иван Тотев.
областният управител на град Пловдив Розалин Петков. Председателят на Общински съвет Пловдив Илко Николов. Църковно настоятелство към храм Свети Петър и Павел. Господин Ангел Джамбазки, евродепутат от ВМРО. Почетният консул на Руската федерация Пловдив Георги Гергов. Кметът на район Централен. Кметът на район Южен. Кметът на район Северен. Кметът на район Западен. Кметът на район Източен. Кметът на район Тракия. Общински комитет Васил Левски. Политическа партия ГЕРБ Пловдив. Градски и областен съвет на БСП. Национален фронт за спасение на България и Славчо Атанасов. Политическа партия Съюз за Пловдив. Политическа партия Демократи за силна България. Политическа партия Нова Зора. Партия на българските комунисти Градски комитет. Съюз на ветераните от войните Пловдив. Съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва в град Пловдив. Тракийско дружество воевода Русиславов Пловдив. Комитет Родолюбие. Общински читалищен съюз. Проект Народните водители и аз. Студентски съвет Пловдивски университет Христи Хилендарски. Национална търговска гимназия Васил Левски. Образцова математическа гимназия Академик Кирил Попов. Професионална гимназия по архитектура. Сдружение Хайдути.
привържениците на футболен клуб Ботев. Чакай бе! Туристическо дружество Шипка Пловдив.